ти кажи ми, защо има зло? Защо хората се мразят и ги боли? Господ предвидял е всичко в Словото си. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Надявай се, сине, ти на Бога, вдигни глава и гледай само Него. Никога не се обесърчавай, Бог е верен, вярвай, сине, вярвай. Мила мамо, ти кажи ми, защо има зло? Защо хората се мразят и ги боли? Господ предвидял е всичко в Словото си. Любовта изчезва, сине, днес от всички души. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. На колене ще моля, сине, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, сине, да те избави. Вярвам аз в Тебе, в Твоето име. Вярвам аз в Тебе, в Твоето име. Поглеждам аз към Тебе, с вяра аз към Тебе. Поглеждам аз към Тебе, към Твоето име. Акана аменка лошанас, Сардавита менка гилябас, Акана аменка лошанас, Едевлеса менка славинас, Акана аменка лошанас, Сардавита менка гилябас, Акана аменка лошанас, Едевлеса менка славинас. Всеки торта, селенградски малебета, торти, ракета къде? Ракията до вечера. Като седнем. Докторката каза не тук пред хората. Цветето има за жив здрав, благодаря. Че е работа на вас? Чакай, има още. Кой се грижи за Роберта, а? Давай. Хайде, давай. Благодаря. Айде, всичко хубаво. Още. Чакай. Селенградско малебе за вас. Айде всичко хубаво. Чакайте, тук ще се снимам. Ага, тук среща начин, къде е? На зеленината. Направи първо на бащата и на сина една снимка. Да, и на бащата и на майка. Пуснем се една песен. Да, малко по-тежко.
Айде следващи. Айде сега с два пъта. Айде, родина, Ачо да изпиваш. Слушай малко, средни пръст показва бебето майко. После. Само мъжете, после ще си защо с мъжете. Tu és a soma, tu és a corre. Зали? Алъком. Айде, снимай се. Мута ли? Виж малко какъв пръст показва песна. Ну, бабо, пак и кепа се само баба. Мамо, защо ръката да рисува? Айде, бабо. Баба по принцип. Айде. Наско. Дай, Мариша. Шапката му пречи, мама. Не те пъм. Хайде се, яла тук в ясно. Перка ти айде, Хари. Па ще я слушам. Айде, чакай. Робчинцето, да. Кой се грижиш, ви каза. Ай, потарда си, а как айди, дайди, са обширно. Хайде с Жан Слимизън. После вие свачета снимайте се. Хайде се бащете майка да се снима. Хайде. Една, само с майката имаш? Няма само. Не се с мама. Само Антонета с малото бебе, Да. Само ай. Ама двете с Антонета имам или са ли снимка? Направи. Айде. Направи с... Защо не минеш от другия край при бебето така? Ай сега само тебе, Антонета, снимай и то. Айде, жато да палатуру. Алото бити. Саша, мале. Значи да бъдеш от тях снимка. Бебески. Общо. Значи това общо ти прес. Град всички. Айде общо във свачи. Ай, ява чука, ява. Започвам. Те ще чакат Сонева, кога ще излезе, не се знае, няма какво време да чакаме. Кой ще излезе? Кой ще чака? Става говори, какво се стига. Ти за отзад, Антони. Фани вратата. Главата, Фани, главата го. Олега, главата, Фани.
Czekaj.
Хайде. Това е Дашката. Роберто. Гена! Как? Как се казва? Роберто. А, Даша. Хайде. Антонито седми. Мамо! Хайде, бабо. Галя води. Дръпни ми, мам, те дрехи от тук да го сложи да го прави. Айде, майко. Чида. Айде, сложи го тук сега. Сложи го тук. Айде, бабичко, миличко, бабо. Костюми, да сила. Климатики, Минки, да не го духа сега изпотим. Къде е климат? Къде е? Парим пенда за 26. Да, ама е Чинда. Айки кай. Изключите го малко. Мена халя, майка, случи се. Изключен да? И аз исках да го къпим, ама и дай сука. А кава едно цяло, но най-шука. Ама много е голямо. О, да. А кала стейк фанила. Ох. Мамо. Айде. Чакай, че почнах да треперям. Спокойно. Айде, уряз. Чакай. Саро, бурни се лапастици кел. Дик баба, дети стая, бабо. Дик мабим по тукер. Айлан туки бабо, кай тукелолови ти, бабо. Айде, чакай. Матраша бе, майко, спокойно. Кида. Айде, да, не мога. Дика, сар не може. Е така. Съдъка на умашка реко. Антай чорапки са таз да не са такова. Ох, мамо, това много голямо. Няма, нека да е голям. Тазлски чорапки Кала са... с кисикора кана. Да няма да го такова не се стига. Матрашан ба, ей бебе сар трашана ба. Нак... Искаш да ме не съм за това. Ай, вземи го, Майла ти хал. Иска да иде, огланя. Та да видим сега майка как ще му даде да Пакар иде. ни плина, ти ни палин да уходу. Удомо спотрателно. Керака най-плиничка. Той има сега друга мека плиничка, ма. Кайка ни? Къде са дети ви дещера? Трънда на люмлайки. Анта. Ай, кала смукака. Ама те са много дебели. На, най-дебело. Вземи айки да. Те са за тама. го да е. О, на дядо му нинго да го Ай, чай да го завима. Ама си буто дърма кана. Обратно. А да, обратно. Умуя Андрала. Малко хубаво, как ще го гледам. Давай. Сложи се там, сгъни, ето край го сгъни насам малко. Машкар. Съдо машкар. Да, Хари. Да, айте. Стига. Айде, едно дума как е. Виж бебето, дядо. Виж бебето. Така? Не се обърка. Пращаш ти това. Мърви го, нека му да. Бай. Айде да, Маро. Хората искат да носят подарък. Хайде, Мело. Хайде. А мека окляси и Рома мамунка, така чанта са искат. Мери чанта, дяка на му. Айде, консул подарък и сега да ми подарък. Да ти дари за мякана. Айде, Марио, ушти катар бибейката и женика да лайката пашма. Хайде. Антонито? Само ти очарвай се. Хайде, папа, дух видало. Хайде. Айде, дадо. Дадо ти дава тук едно дядо да се топиш, да се живееш и как те вземе с дядото ще взимам. Айде. Айде, това лелята го дава, дядо, барица. Така, уй. Айде. Айде, бабата. Айде, костюмче си Айде, дадо, айде, шо. Айде, малко кало. Точно, рад сними и сигур сад долу спарс. Айде. Ачо ма сега. Детето плаче, аз първо трябва да го нахраня. Да, ще го нахраниш, няма клиничка. Не си удари главата в това нещо. Виж. А чакай. Какана костюми магат закачи за снеко, той паршали кушетка. Чакай, дадо да му сложи едно левче.
Хайде, баба, хайде. Нямам стотинки. Тук ли да ги слагам на майка? Да. Чакай да чуеш. Чакай да чуеш тук стотинки, дядо. Окан, нахрани си го, здрав, после ще като влезе желязо, в дядо. Ох, чух гласчето. Айде бе, без пар. Фелски, браво бе. Като дишето, да. О, дядо. О, дядо, не дай да плачеш, дядо. Сега ще тръсна за майка. Айде, Лулу са. Хайде, ба, муки парус, хайде. Муки парус, хайде. Хайде да хаптика. Браво, Емилиан. Антони, това да муки палда чай гардероб япо. Айде. Ай, Лула, си ти каза храна. Ай, майла, ти халкани чучи. Ай, яка и Е така. Жив и здрав. Малкият принц. Мъчи, майко, мъчи да го храниш. Харистим са ни кушетката ли? Къде туриш? Уда от ханурлу с куката калка и кушетка. То зурало са састър. Мъчи за майко, мъчи за то. Пан до мой. Знаеш, че колко я све бе с Линка? Айде, ако искаш нас, да им сниме се. Затова викам, ако искаш да не се разкарват хората. Че надам му да търхайки. Удай, дай, една сефта са старлала. Ти дала чуче сефта си. Плачу. Ще чака, беби, тук е също. Ти балуни. Хайде, дай го на майка. Вземи си го, мама. Така. Но да букала канка башерте роба. Антонет, искаш ли седи там форта по-близко до вратата си? Да. Иначе ще прехвърляш бебето цяло. Хайде. Мотки са съвестно зорало, скървар мотки зорало, вода го благослови. Стократно, ала мародзи. Састе мотки зорало, те не магай снимка. Куда хари мамаричо. Робертис. Ката дими. Ухало мучало. Ай, хазар. Матриша. Няма страшно. Мамо, ти викаш малко. Айде, викам да не са такова шути, уж като влезна вътре, мамо, идва и сними. И аз, като почна да го храня, ще викам. Добре, мамичка, я да изпуша една цигара и аз това. Вържи ли кому? Нищо не знам. Къде е това бе, Антони? Ей, тук баци. Не тук бати. Ей, хей! Само е. Той е гладен. Няма, само гледа. В момент чакам да почне. Ала, гоже! Нате, Антонет, да ги изкарвам ли да стоят както решиш? Изкарвай да ги покажеш. Изтичам. Мерси. Кам да се снима? Айде, да му купят нещичко. Дай стотинки. Айде, е жив и здрав като желязо. Къде другото русначе. Трябва да се снимам. Ако искаш, приближи ги така двамата братовчеди. Да, само двамата. Братовчеди ли са апарат? Кой ще са апарат? Да, за двамата братовчеди. А чакай, още една само. Много красиво. Добре. Хайде да излезем навънка. Кой път това чичо сина? И готов да се сми. Готов? Алато! Айде.
اسمعي وخلص كده انا كويس Снимка не искам. Дай да направим Бъде, дай на майка ми да направи. Само че ти закана, колко грама трябва. Значи, на 60 си 2 лъжички. 60 ми кирлъски. Кер 62 лъжички слага? Да. Кирлъски 60 диеки дойроя. Трябва ти халяр да първо и кана. Да не му дойде много тежко. Не, дай му. Ето тук ли ще стоплиш? Ако искаш дай да стоплим там, после ще се отправим. Разположена, каза да го дам. Мария, илантарски унучка. Айки. Айки. Нашти колиро. Айки. Бая на челини на семейството. Добре дошъл, бе. Бай, бада, бе. Айде, го. Бай. Ай, ка подарък и мандър беше така. Ек сигурно подарък чист от сърце. Храни ти, че? Дик. Трябва да го правиш дупка. Екла чупа, Не, той си има дупка. Няма. Има века. Обаче много е студено. Не е студено. Ей, чур да го има. Трябва да натиснеш. О, дай ще това да речи. Да, това е за новородено бебе, не може. Ай, тату. Тату си чуда. Пила. Капело, да. Астар, баба, стар, бабичко, астар. Ама това ни дали за новородено това? За новородено е. Нали шише се за мангела? До сяри, ва. Ту, мамото. Айде да майка. Масалла, кара, Ди свар пила, дик. И би пила писки, а кака мъчля са си чучите пил. Ако не стане, ще църкам, ще давам така. Не, каботи за скала, ще разси чучи. Ка слушай, двика случизала, на кое помпай си. Тук на студиците. Къде е там? Акира. Хайде ми оклява. Ако нещо ми такова.